Так вы забыли по гейме. Это как вам все это мастер. Ще е чистина, няма проблем. Всички дитка са едни същи патчета обаче. Патчета на Bpro. Мега добрите патчета. Мега добрите патчета. Аз ти го пробвах 4 на рол. Матчмейкинга. Обеди. Свикна ли обаче? Да. Ти с какво беше преди това? Преди го смениш. Това звук записвам. Статятка от... Твърди корици, не ги да показах един път, не помниш? Това ще ме стена. Умра. Финални. Финални думи за концепцията на, на гейминга, ето го шипс танк. Ти да отговориш някакво въпроса? Може ли? Не си чисто. Интервю да вземе за... Ти се отнеме едно интервю. Слушам. Ако обичате, чакай. Че искам да знам аз колко се за тебе играеш. 2.25, 400 игра. От къде си? От Пловдив. На колко си го не? Мисля, че не си го не. И това е. Това ли се опусти?